Здравейте, аз съм Антония Атанасова и съм фронтенд девелопер и технологичен тренер в Softuni. Също така, преди да започна да се занимавам с програмиране, имам известен опит в сферата на дигиталният маркетинг и също така през свободното си време поемам различни фриланс проекти. Ще имам удоволствието да водят курсът по HTML и CSS, където ще се запознаем базово с двете технологии и ще разгледаме каква е правилната структура на една уеб страница. Ще видим кои са семантичните HTML тагове, които е по-добра практика да използваме и какво е responsive design, как може дизайнът ни да изглежда добре за различни устройства. Курсът е подходящ за напълно начинаещи и хора без никакъв опит в програмирането преди това. Доста често в курсът се записват хора, които са с опит в графичния дизайн и искат да видят как всъщност се имплементира дизайнът на една уеб страница или хора, които са с опит в дигиталният маркетинг. Очакваме ви в курсът по HTML и CSS.